Айде, снимай. Екстра. Добър вечер. Бре, Иле. Айде. Върха. Айде, бре, дигни се малко, бе. Пражилка. Това големо. Трябва да има минути. Има мустаци колкото на мацака, големи. Големе. Взима аванс. Цял кит! Не да си го фана тук. Цял кит, го те, гледай. Важното, че Дай му канджа. Мишките маме, да. Рита. канджа. Не го виждам, да. Аре бе, дигни го направо с това. И как съм го фанал. Всичкото вътре в устата. Всичкото е в супата. Гледай двете куки. И отгоре и отдолу. Ай, гаси това вече не